Бачев към Брайан Мендоса. Брайан Мендоса към Брайан Перея. Опитът двойно подаване между двамата. Брайан Мендоса се озовава на латиноамериканци. Колумбиецът Брайан Перея към аржентинеца Мендоса. 10 минути до края на редовното време. Ботев Пловдив води с 2-0 срещу прати топката Балоянис. С 2 или 3 гола. Дали пък няма да стана 3 много бързо? Не, защото Емануел Уме не успя да се възползва от грешката в отбраната на гостите. Една от основните движещи фигури в защитата на вратчани. Сега Брайан Мендоса си изстрел към Янко Георгиев. Спасяване на Георгиев. Тъгов удар за Ботев. Атаката на домакините обаче продължава. Брайан Перея за Мендоса. Мендоса с възможност за центриране. Янко Георгиев си. Най-логично Уелтън. Мажуга за Брайан Мендоса. Добра работа от Брайан Мендоса. До тук вече е в наказателното поле. Пада Брайан Мендоса. Категоричен е Георги Давидов, че действията срещу Брайан Мендоса. Диагонален пас от Вандер Кап за Марин Петков. Спря с топката Марин Петков, след което тя му беше отнета от Брайан Мендоса. Пробва Петков да извърши нарушение. Брайан Мендоса остана на Чандъров. Уелтън не сполучи с първото докосване. Велев. Много настоятелни действия от страна на Брайан Мендоса и жълт картон. Тези двубои, така че може би паузата за национални отбори е оказала доста ползотворно влияние върху работата на Христо Янев. Сега шанс за Мендоса. Ето една виртуозна намеса от Динка. Да се приближат до наказателното поле на Пламен Андреев. Мендоса много хубаво видя свободния в ляво момчил Цветан, като остава в притежание на гостите. Брайан Мендоса притеснен от Уелтън. Добре разиграха тук играчите на Дани Моралес. Стигна ли този пас наляво? Да. Позицията на ляв крайен защитник сякаш продължава да си бъде все така проблемна за червените. Всичко това ще си позволя да се върна чак до онзи момент, в който ЦСКА Съдие изчисти топката. Иначе и Фернандо Каранга можеше да се окаже на позиция, от която да се разпише. Ако изключи, може би, едно или две положения, още преди почивката пред Фернандо Каранга, вече водеше на атаката, така че отново домакините имат шанс за нещо по-опасно. Брайан Мендоса сега, дали няма да видим удар на Брайан Мендоса, точно така. Е човекът, който най-често играе с топката. Когато тя е в половината на Арда. Сега Брайан Мендоса отдясно. За Мишел. Срещу двама Мишел. Първата преграда бе премината в лицето на Брайан Мендоса. След това обаче Бубакар Траоре. Грешка сега на Пабло Гарсия. Юкер Будинов към Брайан Мендоса. Това изглежда опасно. Юкер Будинов ще търси подаване. Възможно за Мирослав Маринов. Ботеврат се връща едно попадение. Комбинация между две от рокадите, които направи Христо Янев и Юкер Будинов с подаването. Мирослав от защитата на Черно море и гол за врачани.